Здравейте, приятели! Днес ще направим една изчистваща медитация. Така отпускаме се бавно, дишваме от аромата и издишваме. Изпращаме тази виолетова енергия тук и сега. Поемаме от нея и започваме да минаваме по всички чакри тук и сега. Отпускаме се бавно, бавно. Излизаме надолу бавно тук и сега. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Излизаме пред една врата. Оттам се намираме на една поляна. А покрай поляната има езерце, което пускаме първия камък, нашия страх. Пускаме нашия страх, нашата болка. Отпущаме се. Отпущаме много от нас неща. И продължаваме напред. Нашата мъка, нашата болка, всичко пускаме тук и сега. Спирайки на това поточе, след това плискаме нашите ръце, крака. Водата изчиства всичко от нас. И сега продължаваме напред. Из поляната има толкова много цветя, толкова много аромати на люляк, който аромата му е толкова приятен. Около нас има толкова много пеперуди. Ние се чувстваме щастливи, спокойни тук и сега. Дишваме от това спокойствие и издишваме. Заставаме пред вратата и започваме да се изкачваме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Отваряме вратата, бавно отваряме очи, ръце и се отпускаме тук и сега. Благодаря ви, че сте с мен, били приятели. Благодаря ви.